Нов коментар от Денко. Сега ще цитирам коментара. Здравей! Може да направиш клип как да си настроя апарата, става въпрос за Xterra Pro, ако не бъркам, за Дунав. Само за цветни метали, ако може. Апарата съм купил от вас, Xterra Pro. Добре, разбраваме апарата Xterra Pro и клиентът иска да го настроим само да хваща цветни метали за Дунава. Сега, няма някаква тайна настройка. По подразбиране, когато вие стартирате детектора Xterra Pro, ето аз сега ще го стартирам, искам бутона, изчаквам малко, той тръгва, пускам подсветката, той по подразбиране сегментите, които отговарят за железни предмети, нископроводими или феромагнитни метални предмети, те по подразбиране са изключени, т.е. при всяко стартиране направим така апарата да хваща само цветни метали. Това, че хващат и ножове, там някакви стоманени метални предмети, кенчета от бира, всякакви такива работи, това са цветни метални предмети. Тях няма как да ги изключим. Реално може, но вие ще ги бъркат, защото по проводимост, примерно, някакво парче алуминий може да отговаря на хубав метален предмет. Затова махаме само желязото. Ето, по подразбиране направено така. Желязото при стартиране да бъде изключено и като махаш с апарата, защото апаратът си че сам, когато има взмах от ляво на дясно или от дясно на ляво, пищи ли нещо, дава ли сигнал, трябва да копаем и вече да проверим, защото магия да знае на 100% какъв ще е метала отдолу, няма каква. Трябва да копаем и да проверяваме.